За момент и двата отбора с човек по-малко, в момент в който Диспита ще центрира от ъгловия удар. Ето го и неговото изпълнение. На близката града Мартин Моран стреля, а Етър повежда в резултата. 1-0. И по-активния сякаш отбор през първото полувреме, напълно заслужено, успява да излезе и напред в резултата. С Стефано Ламбес, Мечев, Бруно Франко. Той ще центрира в наказателното поле. Има ли кой да играе с глава? Дайте, топката е във вратата на Пирин. 1-0 за Локомотив София. Калоян Кръстев или Гонсало Кардосо. Не, това е Владимир Николов. Които играят редовно не са чак толкова много. Затова пак се връщам на и основната идея. В края на сезона поне е хубаво, че Хосе Уисачияри дава възможност за всички тези състезатели. Боте Враца пък сега си дава възможност да подобри положението си в класирането и да оцелее Даниел Генов, кой друг, ако не най-опитният футболист в тима на Христо Янев. 17 минути след началото на двубоя Даниел Генов карва първия гол в тази среща и бранителите на Берое се пропукаха. Огромна грешка. Хуан Саломони. Няколко думи за историята на сблъсъците между тези два отбора в българското първенство. Само след края на тази атака Лима получава на скорост и вкарва гол. 1-0 за Левски. Вихрено начало на сините през второто полувреме. Фабио Лима с десния крак